Може ли да разкажеш съвсем накратко какво прави AdDigital като фирма, каква услуга предлагате, за да продължим после на темата? С две изречения, това, което правим, ние сме маркетинг агенция, като клиентите идват при нас още в началото на тяхната маркетинг стратегия и разчитат както за стратегията, така и за рекламите. Предимно работим в Мета, т.е. Facebook, Instagram и TikTok, като това, което може би ни различава от другите маркетинг агенции, че in-house всъщност ние създаваме съдържанието за нашите клиенти и доста инвестираме в това да имаме собствено студио, вътрешен екип, който е тук сега днес с нас, за да можем да скъсим дистанцията между клиента, това, което се търси, какво се предлага като решение и до крайния продукт, за да може да се направи една гъвкава услуга за тях и, както си говорихме и малко по-рано на терасата, да не се налага да се отделят едни огромни бюджети за телевизионни продукции, защото в момента интернет, социалните мрежи изискват динамично създаване на съдържание, което мисля, че ние успяваме да дадем добър баланс между това да бъде достатъчно често и достатъчно на високо ниво и това, което хората търсят всъщност. Идва при вас клиент, който току-що му е завършен уебсайта. Какво следва за него следващите 3, 6, 9 месеца? Какво най-често преживявате след издаването на уебсайта и как ги настройвате нещата? Ако става въпрос за гледна точка реклами, рекламни кампании, това, което нас най-пряко ни засяга, свързано с сайта, е инсталирането на метапиксела, да кажем, или Conversion API. Това за нас е изключително важно, за да може, преди да инвестираме 1 евро в рекламата, да знаем, че ще можем да проследим какво се случва с този трафик, който ние изпращаме към сайта. Така че бих казала, че това е най-честия казус, с който се сблъскваме. Може би 80 и повече процента от клиентите, които идват при нас, имат някакъв проблем. Дори не е достатъчно добре проверени ли са тези ивенти, работят ли коректно. Винаги има нужда нещо да се пипне и да се работи там. Това е за нас ключово, преди да започнем с каквато и да е стратегия. Може би на второ място, във връзка с рекламите, идва бързината на сайта, защото ние отново, когато изпратим трафик към него, искаме потенциалните клиенти всичко да виждат бързо, бързо да се зареждат продуктите и офертите, които ние се опитваме да им предложим. Не по-малко важно е мобилната версия на уебсайта, пак от маркетинг гледна точка, тъй като ние по наши справки над 70% от трафика, който получаваме от рекламите, всъщност е от мобилни устройства. И за потребителите в момента е изключително важно да могат да влязат от телефона си директно в продуктовата страница и в рамките на 2-3 клика да завършат покупката. Вашата уговорка с клиента е, чак когато ги има тези неща, са готови да се рекламира? Не, тези неща се случват успоредно с стратегията, тъй като и при нас процеса от първа среща до подписване на договор и стартиране на работа по него има си организационна част, която позволява да се изчистят тези моменти. Но да кажем, че това, което казах, до някъде е стандарт и повечето уебсайт разработчици са запознати с тези неща, но е хубаво да си ги припомним, че след предаването на сайта всъщност това са нещата, които следват и клиента пряко го вълнуват. Ако не са го вълнували преди това, ние ще му припомним, че това е много важно. Съдържанието на уебсайта и на рекламите, в каква посока трябва да бъде, за да е ефективно? Това, което може би е най-важно, е, че един потребител от маркетинг гледна точка не трябва да разбира, че напуска екосистемата на бранда. Когато види едно рекламно видео, един рекламен банер и когато кликне на него и се озове в сайта, той не би следвало да има усещането, че е на друго място. Тоест, ако използваме едно изображение, да кажем, на една дама, един шрифт, едни цветове, едно усещане в нашите реклами, това усещане трябва да присъства и в сайта, и в нашето продуктово предложение, където изпращаме клиента. Може би това е най-важното нещо, което бих отбелязала. Супер е това отбелязване, това ви задължава да комуникирате с разработчика на уебсайта в случая,
съответно уебсайта да се разглежда като динамично съдържание, вдигане на така наречените кампании и сменене. Каква е формулата според теб? Ние го правим заедно за Superhosting, но с други клиенти мисля, че е много интересно. Вие имате страхотен маркетинг екип и много добре знаете какво правите и сте много подготвени, защото толкова кампании на годишна база изискват много сериозна подготовка, но в един стандартен случай бизнесите много рядко имат маркетинг екип като вашия и не са подготвени какво стои за това да има маркетинг кампания. Да кажем, Black Friday кампания или Коледа, 14 февруари и така нататък, изисква много предварителна подготовка. Защото, за да пуснем ние рекламите, сайта вече трябва да бъде готов. Всички лендинг страници трябва да бъдат готови, банерите на предложенията трябва да бъдат актуализирани с идентичността от кампанията, което означава, че трябва да има съвместна работа между маркетинг агенцията и хората, които се занимават с сайта, защото понякога това също е казус. Нали? Не винаги клиента има in-house възможност да обновява своите продукти и разчита също на агенция. И трябва да има много добра сплав между всички тези екипи и да се изясни доста преди кампанията какво е нужно. Буквално с един кратък разговор, видеоразговор в рамките на 30 минути могат да се изчистят много проблеми и в повече случаи са това, че те искат тези визии, да кажем, за кампанията на продуктите, които ще бъдат на фокус, да им бъдат предоставени описанието, самото ценово предложение, което ще бъде като оферта в този период, много по-рано, за да имат те техническото време да изпълнят всичко в сайта и след това и ние да имаме готовност да задействаме всичко покрай рекламите. Морето от съдържание точно в момента е изключително. Аз по-рано разказах визията, защо всички тук сме приравнени и равни, защото част от хората тук, всъщност специализацията им е да правят уебсайтове. Ние сме хостваме тези уебсайтове и те трябва да издържат на изключителната конкуренция, която по-скоро е съдържание, по мое мнение повече от 80% от съдържанието е шум, но каква е формулата, какъв е опита ви и когато се обърне някой към разработчик на уебсайт, същия разработчик на уебсайт трябва ли да посъветва клиента какво всъщност му трябва този сайт, за да просперира? Защото в крайна сметка искаме клиента да продава. Ако клиента продава, подновява си хостинга, иска повече корекции на база маркетинг и подобни неща, иска повече съдържание и то почва колелото да се върти. И трябва да оцелее. 2-3 години трябва да оцелее, за да завърти колелото. Как да изпъкне със съдържание? Ако става въпрос за уебсайт, какво иска клиента и какво го съветват хората, и включително и ние след това като маркетинг агенция, това, което на мен ми прави впечатление, е, че много хора инвестират усилия в неща, които не са чак толкова важни след това за маркетинга и продажбите. Имиджово, да, в сайта е важно да имаш много красив хомпейдж, много хора пък си харесват слайдери с някакви изображения, дълга за нас страница, но в крайна сметка за маркетинга това не е чак толкова важно, т.е. за продажбите. За нас това, което е важно, е когато вкараме потребителя от рекламата в сайта, той да се озове на точното място. Т.е. когато му предложим един банер с една оферта, той да влезе в тази точно продуктова страница, към която ние го насочваме и тази лендинг страница да има самостоятелен завършен живот. Ако потребителя го интересува нещо друго, преди той да вземе решението за тази покупка, да го намери на тази лендинг страница с нашата оферта. Дали ще бъде така наречения social proof с отзиви от доволни клиенти, как хората носят продукта, как хората използват продукта. Това е изключително важно. Потребителя реално да може да завърши своята потребителска пътека от рекламата до количка и плащане в рамките на 2-3 клика. Така че това бих казала, че за мен най-важно по отношение на съдържанието на сайта. Стартирах разговора с
3, 6, 9 месеца, но понякога има ясни сигнали, че един клиент иска да спре да инвестира в маркетинг, което би се отразило да спре да инвестира в корекции в уебсайта и съответно би се наложило да си зареже сайта и да почне да го разглежда като инвестиция, което всички направи губище. Как тълкуваш ти ранните сигнали и каква ти е формулата за превенции на подобни неща, ако имаш такава? Мисля, че всеки се е сблъскал с такъв казус, независимо дали си агенция, която се занимава с сайтове или маркетинг агенция. Може би първото нещо, което се усеща е едно намаляване на комуникацията. Ако преди това ежедневно сте водили разговори, мислили сте какво да се случи за другия месец, за след 3 месеца, изведнъж тази комуникация охладнява, което за мен е някакъв сигнал, че клиентът нещо друго си мисли. Разглежда някакви други варианти, не е сигурен в това, което с вас коментира, което бих казала, че ако трябва да се обвърже с контекста на уебсайт, един от най-честите проблеми, които аз съм виждала за клиентите, е, че те нямат достатъчно яснота какво следва, след като техния уебсайт е готов. Точно тези моменти, за които говорим, при кампании, при необходимост за обновяване на информация по един или друг начин в уебсайта, кой ще бъде отговорен. Защото има някои неща, които би трябвало клиента да има свобода да се ги свърши in-house, но има някои неща, които той разчита все пак и на агенцията, с която работи. И за клиента, според мен, идва понякога, ако няма тази яснота, една изненада. Аз сега за това трябваше да платя ли? Ами аз не съм се подсигурил, че аз трябва да имам човек, който трябва да го направи, или не съм си отделил този бюджет и това ги дразни до някъде. И бих казала, че с една предварителна комуникация, обяснение, сега предаваме сайта, в който ви беше включено това, най-вероятно ще имате нужда и от това. Да знаете, да очаквате, че ние можем да ви съдействаме или пък вие ли ще го управлявате вътрешно. Това са най-честите казуси, които фрустрират клиентите и може да доведе до някакво такова охладняване на комуникацията. Пример, можеш ли да дадеш конкретен пример от опита ти, който да споделиш тук с всички? Това, което мисля, че ще бъде интересно да споделим, е точно в връзката с опростяването на потребителската пътека от рекламата към сайта и поръчката. Имахме клиент, който е в бюти индустрията, които много искаха да засилят онлайн продажбите в периоди, в които традиционно хората са склонни да харчат повече пари, като Black Friday. Може да се направи оферта, която да се купи онлайн, след това да се използва офлайн. Заварихме едно положение, в което работата до момента беше с общи селс и трафик кампании, които, нали знаеш, водят директно към уебсайта, което не беше много успешно за тях. И всъщност ние, съвместната работа тогава и с агенцията, с уебсайта, беше насочена към това да направим самодостатъчни тези продуктови страници и от една страна Evergreen предложенията, от друга страна и предложенията, които са по време на Black Friday, примерно, или някоя друга кампания, за да можем да концентрираме усилията си в рекламите, да си кажем, ето това са сега нашите 10-20 конкретни оферти, които ще рекламираме и за тях искаме да имаме много добри банери, много ясни предложения за клиента, рекламни видеа, които да бъдат разделени вече и на тези 3 основни категории, които ти казах, не общи за бранда, ами за конкретните оферти, съответно лазер, лице, боди шейпинг, вече в категориите конкретните продукти, които предлагаме и когато човека кликне, се озовава на страницата, в която получава цялата необходима информация. И даже вчера това си говорихме, за да можем да изкараме някакви по-конкретни данни. Когато направихме тази адаптация в рекламите, при увеличение на бюджета с 50%, ние успяхме 2 пъти да вдигнем кликовете, съответно и продажбите на клиента, когато направихме това конкретно предложение към потребителите. Примерът, който ти споделям, е за бизнес, който традиционно е офлайн бизнес и иска да включи онлайн, но за бизнеси, както работим и с вас, които са изцяло онлайн. Продукта зависи от рекламата, уебсайта и потребителската пътека да е
максимално изчистена и упростена. Това е изключително критично да бъде изчистено и вие знаете колко често ние имаме срещи, разговори по тази тема, как можем да упростим нещата така, че потребителят лесно да взима решението за покупка. Как би обобщила с едно-две изречения тук хората, които правят уебсайтове, какво да съветват клиентите си в случай, че не им правят те маркетинга, за да може предаването на щафетата или потенциалната нова колаборация да е ефективна за клиента, за да може той да продава и да продължи да бъде клиент на всички ни. Като две изречения, какво би било твоето удобство в случая, приемайки клиент, който току-що му е завършен уебсайта? Може би най-важното е да влезем в техните обувки и да се опитаме да си представим какво тя ги вълнува и какво ги притеснява. И ако можем да предвидим някакви потенциални проблеми, независимо дали са свързани с маркетинга и продажбите или уебсайта, и да ги информираме своевременно, за да може всички да са спокойни и спокойно да си взимат решенията за бизнес. Аз бих добавил маркетинг бюджета да е добре изчислен по пера.